От света Доналд Тръмп направи първо назначение за бъдещата си президентска администрация. Сюзи Уайлс, която ръководеше предизборната му кампания, ще бъде началник на канцеларията му в Белия дом. Тръмп подчерта, че 67-годишната Уайлс ще бъде първата жена, която ще вземе този престижен пост. Чест, която според него е напълно заслужена. Тя работила за президентската кампания на Роналд Рейган през 1980 година, а също така е сътрудничала на републиканския губернатор на Флорида Рон Десантис през 2018. Сюзи likes to stay in the background. She's not in the background.